Здравейте! Продължаваме с историята с маркетинговите стратегии на компанията Netflix. Стратегията включва комплекс от ръководни принципи, които определят продуктово-пазарната позиция на фирмата, насоките, които тя ще развива и променя, конкурентните средства, които ще използва, начините, чрез които ще навлиза на нови пазари, способите, чрез които ще разпределя ресурсите си, предимствата, които ще експлоатира и обратно на това недостатъците, които ще се стреми да отстрани. Стратегията е концепция за фирмения бизнес, която осигурява обща основа за всички нейни действия. Стратегията се разработва като комплекс, като единно цяло от взаимосвързани и взаимодействащи си елементи, които оформят решението за развитие на фирмата от различни гледни точки. Финансова, маркетингова, производствена, кадрова, технологична и така нататък. И то на различни равнища на управление. Тези елементи, представляващи на практика конкретизация на глобалната стратегия в подстратегии, формират стратегически комплекс. При определяне на маркетинговата стратегия на компанията има следните най-важни формули, обещаващи успех. Да спечелим с по-добро качество, да спечелим с по-добро обслужване, да спечелим с ниски цени или чрез завладяване на голяма част от пазара, да спечелим чрез приспособяване на стоките към изискванията на пазари и сегментите или продължително усъвършенстване на продуктите, да спечелим чрез иновация на продуктите, чрез използване на бързо развиващи се пазари или като надхвърлим очакванията на клиентите. Трябва обаче да се има предвид, че много от днешните клиенти искат най-високото качество, най-доброто обслужване, максимално удобство, приближаване на продукта до техните изисквания, осигурена гаранция с възможност за рекламации и всичко това на минимална цена. Задачата на всяка компания е да реши кои от тези изисквания на клиента може да задоволи, като при това реализира печалба. Различни стратегии за едни фирми действат безотказно, но за други са губещи. Очевидно, че няма ясно дефиниран начин за печеливша стратегия. Една компания не може да разчита на общоприетите теоретични разработки, а трябва сама да създаде свой уникален гоблен от маркетингови качества и дейности. Не е достатъчно само да правиш повечето неща по-добре от конкурентите. Харвардският професор Марк Портер казва, че една компания няма собствена стратегия, ако прави същото, което правят нейните конкуренти. Дори да го прави по-добре от тях. Тя просто действа по-ефективно. Отличното оперативно функциониране съвсем не означава, че разполага с стабилна стратегия. Една компания има стратегия, когато нейната стратегия се различава съществено от тази на конкурентите. За да бъде ефективна, стратегията трябва да бъде организирана по систематичен и формален начин в писмен документ, който да формулира дългосрочните и краткосрочните цели на фирмата и начините за постигането им. Главните задачи на стратегическия план е да се изразят ценностите на системата, философията и вижданията на мениджърския екип относно развитието на фирмата, да се даде насока за поведение на служителите, да се анализира реалното положение на фирмата в съответния пазар и да се подпомогне разбирането на стратегическите решения, взети от топ-менеджерите, както и да се улесни изпълнението на задачите и координирането на различните дейности в съответствие с фирмените цели. Чрез плана се проследява изпълнението на поставените цели. Смисълът на стратегическия план е във формулирането на главните стратегически направления на организацията по един кратък и разбираем начин да се осигури дългосрочното развитие на организацията. Каква е структурата на стратегическия маркетингов план? Процесът на стратегическото маркетингово планиране може да се разглежда като състоящ от 6 ключови въпроса. Отговорите на тези въпроси съставляват скелета на стратегическия план и едновременно с това са и целите на организацията. Първият въпрос е какъв е вашият бизнес и каква е вашата мисия в този бизнес? На избрания от вас пазар какви са целевите продукти или пазарни сегменти и каква е стратегията за позициониране на всеки от тези сегменти? Какви са ключовите фактори за успех във всеки сегмент и какви са възможностите и заплахите на лице във всеки сегмент, както и каква е отличителната компетентност на организацията във всеки от тези дялове на пазара, кои са нейните силни и слаби страни и конкурентни предимства.
каква стратегия за растеж трябва да бъде избрана за всяка бизнес единица в стратегическия портфел на организацията и как тези стратегически направления звучат на езика на оперативните маркетингови програми. След като са дадени отговорите на тези въпроси, остава да се обобщи направения избор, да се преценят необходимите действия за постигането на определени цели, да се съставят съответните програми, да се изготвят прогнозни баланс и отчет за паричните потоци на всяка бизнес единица по-отделно. Стратегическият маркетингов план оказва пряко влияние върху останалите функции на организацията, изследвания, разработки, финанси, управление на човешките ресурси, които също влияят върху него. По този начин процесът на стратегическо маркетингово планиране спомага за интегрирането на всички функции на организацията в едно и допринася за мобилизирането на усилията при постигането на организационните цели. Ролята на стратегическия маркетинг е да се открият и оползотворят възможностите за растеж, а това налага координация между всички функции в организацията. Малко обща информация за случващото се в Netflix. Както вече знаем, Netflix е развлекателна компания, която предлага телевизионни сериали, документални игрални филми, мобилни игри в различни жанрове и езици. Компанията предоставя на клиентите си възможност да получат стриминг съдържание чрез множество устройства, свързани с интернет, като телевизори и различни мобилни устройства. Тя е основана през 1997 година. Дейностите на Netflix първоначално са се фокусирали върху отдаването под наем на DVD. По-късно обаче те не съвсем добре се ориентират и днес имат 222 милиона абонати в над 190 страни, като предлагат сериали, документални филми, игрални филми и мобилни игри в голямо разнообразие от жанрови езици. Потребителите могат да гледат видеоклипове на всеки екран, по всяко време и навсякъде. Всичко, от което се нуждаят, е интернет връзка. Те също могат да решат кога да започнат да поставят пауза и да възобновят сърфирането, ако желаят без реклами и задължения. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържания за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая. Прекрасен ден!